И какво правите, хора? Аз съм Алекс и в днешното видео ще играем на Ice Cream. И да, време да започнем. Да. Хора, тук сме. Angry. Аз съм на толкова години. Хора, аз съм на толкова години. Какво не стана? Хора, ще се видим. Така хора, тук сме пак, защото нещо стана. Обаче тук лоин скрина е много як. Лоин скрина. Като всякото род или да ред се каш май род. Взима това. Прибил. Скип. Започва нещо. Време да започваме. Чай да видим. Нормално ще играем. Нормално. Няма да е екстрем или такива неща, защото трябва да се мъча го минавам 80 милиона години. Както знаете, аз съм на 80 години и си го направих. Не, шегувам се. Хора, тук сме. Трябва да отворим прозореца. Така, хора, аз знам малко какво се случва от това, но хората, които не са виждали, да е интересно да гледат. Той си взима с оледа, аз много добре го знам това, той е много як. Не е род, той е дето го взима. И сега го таковат и става на ледено купче. Сега се скрива. Взеха го. Хора, трябва да отидем някакъв там. Има тук някаква прашка. Има някакво въже. Да видим нещо друго. То не може да дойдат най-другите шкафи. Я да видим тук какво има. Тук не може да се отворят други шкафа. Я да видим тук. Тук и те не може да се отворят. Ами време е да ходим. Така. Мазим надолу. Това трябва, май пише, ако да дойдем тук. Да. Ето го. Така, ходи си. Има някаква карта. Изпуска се. Това трябва да я вземем. Това май трябва да я вземем. Така. Къде е това? Ей! Той е между много бавен. Така ще го завъртим. Не можеш да вървя. Не можеш да вървя. Така. What? Какво е това, бе? Замразен. Окей. Така, къде да отидем? Не. Айде да отидем на паркинга. Не знам какво ще е паркинга. Какво нещо стане? Как хора могат да се чуват? Знам. Така, отиваме на паркинга. Така. Така, нека да разгледаме какво има. Защото не всичко е тук, хора. Така. Чувам го. Буквално го чувам. На сантиметри. Тук има някаква количка. Използваме след малко нея. Или са нещо. Това
Това ми изкара акълите. Това ми изкара ангелите. Хора, които не знаят, не знам какво кажа. Give up. Мале, изкара ми ангелите това. Чакай, ние само един опит ли сме имали? Какво са това? Не! Тация на място да ни убие. Ооо, ще има някакво ново. Ето го този, той вече не е леген купче. Но не мога да разбера защо има един опит. Не. Но наистина не мога да разбера защо има изкапали един опит. Това няма смисъл. На всички други игри на Ice Cream са поне 3, 5, не знам, Game Over. Брат, добре, че ми каза, защото ти ми ще пише, че съм победител. Направо щях да се убия такива. Ами хора, е време да пробвам следен път. Не съм това. Така, ако играем... Последен път, айде. Цъкаме плей. Ой, изкара ми ангелите, брато. Знаех си нещо такова за филм и изведнъж се появява Hello. Забавничко и се е такова. Чакай. Пак ли това? Хора, няма смисъл. Да превъртим играта само леко. Само да превъртим леко играта. Роп. Кой че знам какво трябва да направим. Нали, как ми изкара ангелите. Скриваме се тук и чакаме. А, не, той вече е пълно картото. Еса, гледайте как го финдира. Пам, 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 пам. Бягай, бягай. Няма за ни. Ще да отидем на паркинга. Пак да отидем да разгледам, защото нищо не видях. Те ми изкара ангелите. Аз съм направих едно кръгче около този склад. Само не нагоре на тази склад. Той ми изкара ангелите, как да видя всичко той. Още нямаше една минута, съм там и вече ми изкара ангелите. Така. Добър почти. Тук няма. Така не може да отидем някъде другата, то няма нищо. На каферията да отидем. Да видим дали има нещо на каферията. Малко ме е страх, честно казано. Мале колко зловещо изглежда каферията. Така слизаме. Мале, пак ми изкара ангелите, направо ще се гръмда.
Честно ме казвам, ме е много страх. Обаче съм мъж. Някакъв премет. Някаква бомба ли е това, бе? Ей, да го изкърта главата, ще е много. Там ще посла това нещо. Си да го финтирам. То само ме следи, бе! Така. Тук плейграунд. Сега ме хора на плейграунда. Там ще има по-голямо разстояние, има по-малък шанс да ме фане. Язото. Айскрим буса. Стига тук. Време. Видим. Какво ще стане? Май, много е крипи. Всеки път е нещо крипи. Това таква страшиле. Бавняка е там. Бавня е там. Бавня е там. Да, бе, той се движи в 1 км в 50 часа. Гледайте колко е бавен, мога да направя нещо заради него. Стичам някъде. То там е правилното за стичане. Аз мога да седя тук на пеката. Ето. Рамо. Много е страшно. Много е крипи, ще накам. Назикавам се накам. Мога да се крия тук, окей. Така. Мразя горе, дрот. Бъркаме. Аре, бе, бавен. Видим тук какво има. Тук е нещо барикадирано. Добре. Хора, нещо е много трудна играта. 13 минути стигаме и 12 секунди. Просто песен е включена. Каката страшната песен. Хора. Това е направо крипи. Това е най-крипата игра, бе. Не е крипи. Защо си толкова бавен? Обясни ми го това. Аз заправо ще изтичам. Не трябваш, бе. Си много бавен за това. Ти сега шегуваш се. Надявам се да шегуваш това. Не, брато, какво направя? Как да го изтичам? Та трябва да го измина. Да го подмамя. Там ще изтичам. Бягай с 300! Бягай! Брато, мяткото ми! Мяткото! Бягай! Ама що ме е страх, бе? Той бяга с 1 км с 70 години, бе, брато. Ти е някаква друго място. Така е едно така. Всяко място е едно и също, брато, няма нищо. Става обаче много малко място. Добре, отивам на паркинга, пак да видим какво останало. Нищо не сме намерили, само това в каферията сме намерили. Друго нищо. Това да не изглежда като някаква автома бомба. Да много му бях хвърлил и да умре. Винаги се проведе играта съвсем нормално. Ние няма да я минем.
Няма да се пробваме да я миним. Тук. Не може от тук да миним. Маля, сега тя го забира. Маля, аз съм много тъп. Не сме. Тук пише не минавай. Тук са някакви гаражи. Стъпите. Надолу. Ни пак ли слизаме тук? Хора, този паркинг няма нищо. Има ли нещо газ? Нещо? Не, това само ще е за количката. Няма да има нищо за количка. Сигурно хората знаят, аз знам хората колко харесват. Да има джъмпскер, да. Това всеки го иска, някой като снима да има джъмпскер. Това всеки би го искал да има джъмпскер. Не знам, защо да обиколявам само. Това тук трябва нещо да пусна. Аз мисли, защото преди само гледах игри такива как играят Айскрим. Аз казах, ти ще е много лесно и сега вече съм го забрал при 100 години, вече не знам какво ста прави. Това предмет не го знам кой беше. Преди знаете какво правих? Само е тук се криех. Се говорих след това печала. Печалата трябва да бъде отключена. Разгледаме тук кой има. Тук е някакво поле, такива неща. Хора! Сега ще успеем на Плейгар. Там кой беше Плей нещо си. Там дето площадката. Площадката сега съм успел. Чувате ли? Ако ме убили, аз ще убия. И се изърва. Сега съм смел. Печала. Сега не ми трябва то. Сега ще мина. Аз съм вече печала. Стейници. Гати бавня. Гати бавня. Така, влезахме тук. Съм чуше. Надявам се да ме изкара англите са, ако влезне. Не знам какво правя. Имам чуш съм на някакви багери. Това е багер, бе, като просто. Хора, нищо не разгадаваме. Тук сега съм мъж. Брат, ето го. Ето го, брата. Моят приятел, който всъщност направи нагледен купче един път. Моят приятел. Той като има други епизоди и настава нагледен купче, примерно. И после изведнъж се пак римкат. Как е това, бе? Как е странната игра? Ура! Са малко ми фана шубето. Малко само е страх. Маничко. Много маничко, тъй като само един път не изкара английски. Какво направя? Той ми беше кемпише гати Ганя. Ганя кемпише. Какво направя? Аз тук се обикалям и го няма род. Само го вървам. Род. Къде си? Ето го. Ето те, приятелче. Знаеш, какво ти правя? Ти пено. Бавен! Бавен! Лелелелеле! Шалала! Не може ма файн, ще да ти бавен. Ето бавен, брата. Бавен. Та се скрия обаче.
Той спре обаче там да е. Да, сега ще кемпи само там, когато ти ганя врата. Хубаво, че никой няма, съм ти приятел Рут. Само бъркай минуто, вече нямам кам да айде, идвай тук, защото ме изнебиш, ще ти шупа за бор. Айде, идвай. Айде, идвай, о, що е бамен. Сигурно е минал 4 метра с тъй ходене. Той явно е дърти, затова не може да ходи, да бяга. О, вкора отивам в количката, това ще е от моето видео. Не мога да разгадава нищо от тази игра. Само още мога да разгледаме обаче. Не, хора, това ще е от моето видео, не мога да разгадава, мога да играем пак. Може да играем Ice Cream 2 и от мен. Чао, приятели. Чакай, само се махна, защото ме е страх. Хора, това беше от моята игра, надявам се да ви е харесал. Също така може да се абонира за канала ми. Беше и забавно, ако беше забавно, знаете какво направите, абонирайте за канала, ставете по един лайк и да гледате видеото и ставите хаштаг Ice Cream е най-якия, само дето ви изкара англите. Да, това беше от моето видео, чао.